и за който ще ни разкаже Димето. И сега давам думата и на другите колеги, защото мисля, ще са истинското лице на това заведение. Всичките са едни такива различни, всеки ще ви разкаже с какво се занимава. И всъщност така ще разберете и може би, че няма никакво значение наистина какво сме разрешили за нас като професионално направление или откъде идваме, за какво сме се занимавали преди това. Всеки има място в тази мрежа, място за бъдеще, защото в крайна сметка става въпрос за нашето бъдеще. Давам думата на Има и на Влади. Здравейте! Искам да започна с това, че се чувствам много в свои води, тъй като аз също съм била студент на Нов български университет. Завършила съм и Софийския, но много искам да наблегна на това, че повечето си знания и умения дължа именно на това място, откъдето започнаха всъщност пред мен да се отварят все повече и повече врати. И всъщност ви поздравявам за този избор, който сте направили. За миг не се разколебавайте, че сте на правилното място, защото това е така. Започнах с това да ви попитам какви специалности учите. Аз самата преподавам на две места в колеж София и Минно-геоложкия университет. Но съм винаги била изключително близо до студентите и все още се чувствам като такъв, а и да не забравяме, че си оставаме студенти на живота през цялото време. Това, което Гери започна да обяснява, едно от нещата е, че в нашето сдружение Щастливеца място имат хора, с всякакви професионални знания и умения и няма значение кой докъде точно е стигнал в извървяването на крачките към целите си, дали е още в началото или вече бере плодовете на абсолютно всичките си старания и е постигнал съответно големи и високи позиции. Което е така. Нашето сдружение е място, на което могат заедно в една стая да дискутират организиране на пътуващ университет, учени от БАН и, например, първокурсници в някой университет, които все още не са сигурни дали от втората година няма да се преместят в друга специалност, да речем. Това го отбелязвам единствено и само, за да направим голямото сравнение между двете разлики. Един човек, който вече е стъпил твърдо в това, което прави, и другия, който, да речем, тепърво му предстои да направи своите избори в това отношение. Как започнах аз? Аз бях студентка в Нов български университет и вашата преподавателка Радосвета Кръстанова беше моя преподавателка. Всъщност, по край нейния курс, аз разбрах за инициативата Международен пътуващ университет. Това звучеше, признавам, малко неразбираемо за мен, но в интерес на истината, изключително интересно. И да ви кажа честно, това е едно от малкото места, на които можете да се запознаете с френския посланник, например, който е бил един от гостите и участниците в тази инициатива Международен пътуващ университет. Тя се провежда в Чипровци ежегодно в рамките на няколко дни. Там всъщност се срещат хора от различни страни. Това е място, на което, например, можеш да се срещнеш с шотландец, който е преподавател в японски университет, а пък си е купил къща тук в България и се интересува от българските традиции и обичаи и все повече иска да знае за това как да си направи най-хубавото българско вино,
например. И той седи с теб и разговаря с теб и иска да разбере коя е твоята истина, кои са твоите принципи, кое е нещо, което те влече. И ако долови дори и за миг, че би могъл да ти бъде полезен с нещо, той ще бъде там, ще ти напише на едно листче: давай, продължавай, ето това е нещо интересно, което можеш да направиш, той ще го направи. Ако трябва да обобщим, макар че е много трудно, тъй като това е дори със самото си заглавие, това вече започва да бъде нещо много странно. Международен пътуващ университет. Това е инициатива на институция. Това е нещо, което се провежда в рамките на определени дни в Чипровци. Ние помагаме на общината, събираме се в работни групи. Всяка една работна група е с хора от различни сфери, за да може, събирайки се тези хора, да вземат най-добрите и подходящи решения и в крайна сметка да направят един проект, който реално да предложат на общината за случване и за сбъдване, ако мога да го кажа, тъй като на тези места хората често са загубили надежда за развитие, за живот, знаете, че те са по-бедни райони, но употребявам сбъдване, защото те започнаха да мечтаят, след като се появиха нашите проекти и нашите инициативи. И вие се събирате с преподаватели, с ваши колеги, с други лица, тип организатори, които примерно са част от държавна администрация, или пък се занимават с спорт, фотография или съвсем други сфери, и в крайна сметка заедно създавате едно цяло. И това винаги се случва както на български, така и на английски език, за френско говорящите също винаги е имало сцена, ако мога така да се изразя. И събирайки се заедно, едно от важните неща, въпреки че, както се казва, те са невидими големите резултати, но винаги получава сертификат всеки участник за участие в този международен пътуващ университет. И аз лично мога да го кажа, те помагат в професионалния път. Тези сертификати са и на български, и на английски език. Те удостоверяват вашето участие в инициатива, която е организирана не просто от Сдружение Щастливеца, а инициатива, която не знам дали ви е споменато, но тя е също подкрепена от Френския културен институт. Имаме през всички години дейно участие на много френски преподаватели, които, идвайки там, също предлагат пък своите подобни инициативи във Франция. По този начин, ето сега един жаргон, но ще го употребя, с един куршум, два заека. Вие са отишли на международен пътуващ университет в Чипровци, а там се запознавате с преподаватели от Франция и те ви канят на подобен пътуващ университет в Дижон, например, да речем. И аз надявам се да успея да ви кажа още доста неща, но така като един завърших, за да дам думата все пак и на своите колеги Димитра и Силвия. Аз съм Владимира, ще ви се представя с малко име, защото, както казах, за мен, аз се чувствам в свои води. Аз бях студент, точно като вас, и просто отидох да участвам в този международен пътуващ университет. Беше любов от пръв поглед и любов завинаги. Станах част от сдружението, приехаме, занимавала съм се с доста неща, свързани с тези неща, за които ще чуете днес по време на лекцията. Аз самата преподавам в момента в университет. Влязох в сдружението просто като един човек, който искаше нещо да опита. Към днешна дата мога да се похваля с това, че съм организирала международно събитие. Мога да кажа, че съм работила заедно с френски, японски, шотландски преподаватели. И мога да кажа, че съм се
запознала с хора от всички възможни сфери. Благодаря ви, надявам се, че сте ме слушали, макар че не мога да разбера по този начин, като нямаме кой знае каква обратна връзка от вас, но съм убедена, че ще се включите с писане в някакъв момент. И сега, Дими, Силвия, заповядайте. Да, Силвия, аз както казах. Добре, здравейте, аз съм Димитра. Също ви се представям с малко име, защото аз самата съм студентка и като вас имам онлайн лекции, на които присъствам. Ми е странно даже да съм лектор, така да се каже. Аз в момента уча магистратура по актьорско майсторство и театрално изкуство в Уелс, в Великобритания. Но като още на университет и въобще всичките събития на нашата следваща супер много са ми помогнали, въпреки че сферата ми изглежда различна, в смисъл такъв, че съм работила в групи, работа в екип, емпатия, връзки с хора, комуникация. Всичките тези неща също са много полезни в която и сфера да работите след това. И само ще ви кажа няколко въвеждащи думи за мрежата място за бъдеще и за пътуващия университет. Значи образователната мрежа място за бъдеще е създадена от Сдружение Щастливата. Идеята на мрежата е да осъществява проекти в сферата на алтернативното и интердисциплинарно образование, което ще рече образование, което е по-практически наточено, колкото наточено само в суха теория и лекции, и интердисциплинарно. Тоест хора, както ви каза и Влади, хора от най-различни сфери, от най-различни места, които преподават на едно място и работят заедно. Мрежата свързва хора от различни среди специалности, от различни възрастови групи, дори от различни държави. Това е мрежа за практическо образование по гражданско участие, устойчиво развитие и екология в широк смисъл. Място за бъдеще организира лекции, семинари и дискусии, проведени от български лектори, както и от български лектори от чужбина, които участват в мрежата. И както разбрахте и от Влади и Гери, най-голямото събитие, което място за бъдеще организира, е пътуващия университет, който е уникално образователно събитие, което събира в град Чистовци и региона на Западна Стара планина студенти, преподаватели и изследователи от различни сфери на знанието от България, Франция, Германия, Великобритания, Словакия и Полша. Това са държавите, които до сега са участвали. С активната подкрепа на Нов български университет и Френски институт София. Пътуващия университет е широко интердисциплинарен, насочен към студенти и доброволци от различни програми и специалности и от различни националности. И някои от темите, които са били предишни години, са примерно през 2013 темата беше практики на устойчиво регионално развитие, 2014 беше Европа на път, овластяване на гражданите и устойчиво развитие. И 2015 беше бъдещето на градовете в Европа. И така, наистина, аз просто дори не знам как да опиша колко е важен за мен пътуващия университет и колко много значи за живота ми и за израстването ми като човек, защото аз съм в този пътуващ университет. А за първи път, като се включих, бях на, мисля, че на 11. Мисля, бях все малка и целият ми живот просто, почти целият ми живот е свързан с този университет и хората, с които съм се запознала и с които сме станали приятели за живот, мисля, примерно, прекрасните жени, с които сега говорим, всичките тях съм се запознала покрай, точно покрай пътуващия университет и Сдружение Щастливата и с страшно много други хора и от други държави, както казах. И просто е наистина едно уникално събитие. Но по-късно ще ви покажем видео и снимки, защото няма как да го опиша наистина. И давам думата на Силвия. Здравейте, аз съм Силвия и съм завършила интериорен дизайн. В момента живея в Холандия от 3 години. Нидерландия по-скоро по новите правила.
И за първ път посетих пътуващия университет през, не си спомням коя година, преди 7 години. И от тогава горе-долу, малко след това всъщност станах и член на сдружението, на сдружение Щастливеце. И съм много благодарна на Ради и на Петър за възможността да бъда част от, от цялата тая мрежа за, за обучение, която всъщност е доста неформална мрежа. И, и реално на мен това най-много ми харесва. Всъщност аз не съм лектор, просто съм да, участник в, в повечето събития, които са организирани и дори до момента. При мен, да, при мен се получи, че приятел, мой приятел от Нов Български университет ме покани да, да присъствам за, за пръв път. И понеже сама си правих обиколки на България и събирах информация от възрастни хора, рецепти, неща, които ги няма в учебници и да, които всъщност може да ги научиш само от хора, които всъщност вече са изчезващи. Реално. И затова много ми хареса идеята. И първата година, като отидах, ми направи впечатление, че всъщност неформалната практика на обучение, която съществува там, ти дава и на теб сама възможност да, да, да създаваш свой собствен метод на, на ресърч, да, да се запознаваш с местното население. На мен точно това всъщност ми хареса много и всъщност ни дават абсолютно... Да, извинявам се, че съм малко притеснена. Дават ни възможност да, да обикаляме, да събираме информация, да имаме свой собствен източник, кой след това като лектори на, на самите лекции всъщност и работата с менторите, които имахме, да обясняваме като преживяване. В смисъл, да. Запознаваш се с местното население, разбираш всъщност хората какви проблеми имат, как точно се справят с тях и на мен много ми хареса факта, примерно, че почнахме да правим ресърч в къщите на бабите, кой какво производство има, дали на сиране, дали на вино, дали имат някакви рецепти, които могат да споделят. И първата година ми направи също впечатление, че бяха малко по-затворени и дори и чувахме истории от хора, които са посещавали преди години, че самите съседи не са си говорили от години, не са имали връзка един с друг. И, да, ние всъщност успяваме чрез практика баба, която живее на края на града, да я свържем с друга баба, която живее на другия край на града. Им направихме видеоконференция и послания една към друга с съобщение, нали, здравей, аз съм добре и съм жива и здрава. И да, всъщност с течение на годините възрастните хора почнаха да проявяват много по-голям интерес към нас и да си отварят вратите и да ни дават повече информация. И реално бих казала, че тия възрастни хора са наистина едно ходещо наследство, понеже да, всъщност ти научаваш много повече там всяка една секунда, понеже не ти остава време да мислиш за проблеми и реално това неформално обучение е обучение чрез емоции, чрез спомени и всяко едно нещо, което научаваш, остава дълбоко вътре в тебе. Хората, с които се свързваш, всъщност помниш повече от на 90% от хората имената и въобще имаш със всеки някаква история и да, правиш някаква социална връзка между хората и има взаимовръзка между поколения. Всъщност е имало много малки дечица и бебенца са присъствали на пътуващия университет до съвсем, нали, вече възрастни хора над 80 години, които са присъствали на наши лекции, са говорили и са давали съвети, са плакали и са благодарили за това, че сме им дали някаква надежда. И същевременно местното население споделя с нас проблемите си, да речем, някои от вас учат финанси, имаше проблем за това как някой инвестирал 5 милиона в стадион, който всъщност те няма нужда от него, а там няма млади хора, които да го използват този стадион. Това е съвсем друга тема, обаче всъщност да, има хората си споделят собствените проблеми, имат нужда от нашата помощ за това как да го направят. Всъщност е sustainable development, развитие на региони и изпомагане на по-бедните региони. Аз много се радвам за това, че всъщност сте избрали Чипковци и въобще цялата тая част на България, понеже е пълна с история и наследство. И както Влади спомена по-рано, аз успяхме по някакъв начин да с пътуващия университет допринесе за вкарването на Чипровския килим в ЮНЕСКО. Мисля, че беше 2014 година, ноември месец.
някакъв спомен имам, да, сега се проверя. Да, 2014 на 27 ноември. И да, това даде шанс на този регион по някакъв начин и надежда на възрастните хора, които дават собствената си наследство на по-млади хора и хора, които посещават и от чужбина, и от България, за по-широко разпространение на знания през поколения и знания, които предават на хората по-скоро социална близост и укрепва по някакъв начин обществената близост и заетост и не знам как да го обясня. Също така дава сила и кураж на местното население. Да, отделно имали сме и практики, които сами сме си създали. Всъщност най-хубавото там е, че реално всичко има съществен план и база, обаче имаш абсолютна свобода да даваш идеи, да си креативен и никой не ти казва, а това не е правилно или пък браво, много е правилно и не се чувстваш по някакъв начин потиснат. И точно това всъщност ми накара да насърчавам и местното население да има по-сериозно производство от своя страна на вино сирене. Също така се произвеждат и фестивали в Чипровци, които, нали, някои хора предполагам са отишли и са били или са чули или са посещавали други фестивали в България, които са за местно производство. И да, всъщност правили сме и връзка, само да обясня за местното производство. Решили сме, примерно, в даден момент да правим дарения на възрастните хора с известна сума пари или работа в техните къщи, ако те имат нужда на смяна на кучка, чистили сме мазета на баби и дядовци, слушали сме истории. Димето по-късно, не знам дали може да пусне едно видео, бяха на гости на една баба Веса, която тече обяд ми готвеше супа с лапа и агнешко. И също така сме взимали от нея много хубаво домашно вино. Аз съм се взимала даже вкъщи. Съм си носила, понеже съм от Димитровград. И също така много, много, много спомени имам там. Малки килимчета, Гери има едно, което може да покаже. Аз също имам една дървена канатица. Канатицата всъщност е... Да, това е килимчето. Извинявай, че се прекъсвам. Ама искам да се включа и аз тук с някои така вметки. Всъщност... Аз малко се притесних в началото и забравих. Избрах да ви кажа всъщност, че попадайки, всъщност аз бях, когато се запознах с хората с щастливица, аз бях студентка в Софийски университет. И бях тогава координатор на ето клуба. И с щастливица започнахме да правим едни публични лекции пред студенти на всякакви екологични теми. И всъщност тогава мен ми направи страхотно впечатление, че аз срещам с едни хора, част от които са университетски преподаватели, част от тях са с друга професионална ориентация. Те всичките бяха по-големи от мен и с много така повече... Айде, не всичките, но по-голямата част от тях бяха с повече жизнен и професионален опит от мен, но наистина нито за момент не съм се почувствала по никакъв начин по-малко значима от тях в комуникацията и в начина, по който обичаха нашите срещи и моето мнение винаги е било взимано под внимание, моите предложения също така. Също така един такъв дух, който цари между нас и който аз много харесвам. И тогава ми беше направил страхотно впечатление, защото знаете, когато сме в университет като да, винаги има една дистанция такава между преподавателя и между студентите. Докато по време на този пътуващ университет, дистанцията някак се преобразява и дори изчезва и изобщо дистанцията и не само между преподаватели и студенти, между студенти от различни специалности, между студенти от различни университети, защото в този пътуващ университет са взимали участие и студенти от други образователни институции, не само не само чувствените университети, но и други български университети. И също така дистанцията и точно тази дистанция, за която каза силата между нас, като хора, които идваме отвън и местните хора. В началото има винаги едно такова недоверие, което е много характерно, нали, идват си някакви хора от другата и почват да ти
изтъкат изграда, започват да задават такъв, какво е как да направиш, но всъщност благодарение това, че благодарение най-вече на самите студенти и на това, че се показахме като много така постоянни и последователни в отношенията си с местните хора, това недоверие изчезна. Вече имаме истински приятелства и така една местна близка връзка. И силвето всъщност това, което спомена, за това как буквално и извън университета ние си ходим до Чипковци и не само Чипковци, до някои другите места, които са част от програмата на Пътуващия университет като Зеленик. Мисля, че е времето вече да кажа. Не знам, някой тук да допълни нещо или да ви питам, например, с какво свързвате Чипровци. Може да ми напишете, това е първата асоциация. Ние вече ви дадохме няколко. Но все пак на мен е интересно да чуя с какво свързвате Чипровци. Другите могат да кажат техните впечатления, как това сборите с местното население. Това, което иска да кажа, е, че всъщност са и местното население са хора, които са лектори реално, понеже да, всеки един регион на България си има специфика и нещо, което да покаже и да научиш или да излечеш и да запомниш. И да, според мен най-хубавото е, че реално различните традиции стават едно по някакъв начин и хората имат желание да знаят и да разпространяват. И да, от гледна точка на това, че местното население са лектори по един или друг начин. Вчера си говорих с момичетата за как бях на обяд в градината на един от хората, които ни беше хост там, Илк се казва. И в неговата къща беше някъде между 12-12.30 на обяд. И ми направи впечатление, че имаше дървена ограда на една от терасите, всъщност дървена изработка. И видях един знак по средата на една града, който всъщност е канатицата. Аз имам снимка след това. Да, всъщност, понеже ми стана много интересно как го открих, ми направи впечатление, че точно по средата сянката на слънцето, като влиза между знака и по средата се образува кръст. И го питах този човек, нали всъщност това случайност ли е, как, защо се получава. И той тръгна да ми разказа как този знак датира от преди 7000 години и за пръв път е бил се е появил в Мала Азия и реално, нали, е всъщност и наследство от тамплиерите и какво означава и така нататък. И аз останах толкова впечатлена, нали, и понеже си говорихме кой какво има вкъщи от Чипровци, аз сега в момента не съм в България и за съжаление, и за радост, но да, определено имам нещо от Чипровци и е знак, нали, стотирах и след това то знак, канатицата на кръка, вие може да го прегледате по-късно, понеже има много интересно значение и посланието му също е много важно и интересно. Зарадвах се, понеже точно този знак означава тайнство на обединение и мир, което ние практикуваме там постоянно. И да, приятелите, които си правиш на това място и въобще преживяванията, които имаш, са истински незаменими. И да, силно апелирам за това, ако имате възможност и желание да посетите, направете, понеже няма да съжалявате. Ще се радвам да се видим до година живота, здраве на място. И така, това от мен. Не знам дали видяхте, тъй като се опитах да пусна анкета, но не се получава и за това директно в чата ви написах. Първото, да ми споделите каква е първата асоциация, като чуете Чипровци. За нас съм